живота не можеш да скипнеш такива ситуации. Ако не скипнеш и това видео, ще ти покажем как да се справиш с тях. Радвам се, че остана. Виж сега как да помогнеш. За да провериш дали е в съзнание, първо го потупай и извикай. Добре ли сте? Щом не отговаря, вероятно е в безсъзнание. Когато човек е в безсъзнание, той може да си глътне езика, което ще му попречи да диша. Затова постави ръка върху челото му, а с два пръста придърпай брадичката нагоре и отведи главата му назад. Това освобождава корена на езика и отпуска дихателните пътища. Едновременно с това, трябва да се наведеш сухо над носа и устата му, докато гледаш към гърдите му. Ако не чуеш или усетиш дишане в рамките на 10 секунди, звъни на 112. Докато чакаш линейка, започни сърдечен масаж. Постави ръце в центъра на гърдите и натискай по два пъти в секунда на 5-6 см дълбочина. Продължи с масажа, докато дойде линейка. Котхелт, здравето е въпрос на знание.